Георги Ангелов и Владимир Сиркаров, икономисти, които познавате добре. Край на евтините пари, лихвите тръгват нагоре. Такива коментари видях в медиите след вчерашното решение на Европейската централна банка да повиши лихвените проценти. При това над очакваното. Ще се опитаме сега. Добро утро, добре дошли. Добро утро. С помощта на вашата експертиза да преведем на нашия ежедневен език какво означава това решение, каква е неговата цел и в крайна сметка как ще се отрази на всички нас. Ясно е, че целта е, или поне една от целите, не знам, да се бори инфлацията, но кажете вие вашия прочит. Какво означава и какъв ще е ефекта? Видях вече въпроси. Това означава ли, че сега вече ще имаме лихви по депозитите, такива истински, както имаше преди? Това означава ли, че ще се дигнат лихвите по кредитите? И в крайна сметка целта каква е? Целта е да се спре, да се ограничи, не да се спре, да се ограничи харченето и да се стимулира спестяването, или това е твърде просто казано? Господин Ангел. Ами общо взето това е целта наистина, да се ограничи разхлабената монетарна политика, да стане по-затегната, по-бавно да расте паричното предлагане, оттам по-бавно да растат цените. Но разбираемо да го кажем, представете си този еднократен шок, който имаме с цените на енергията. Идеята е този еднократен шок в цените да не стане самоподхранваща се инфлация, така наречената инфлационна спирала, т.е. всяка година да имаме все по-висока и по-висока инфлация. Т.е. Централната банка дава знак, че няма да позволи това нещо, т.е. следващата година инфлацията ще бъде много по-ниска. От тая гледна точка е положително. То, разбира се, аз бих казал, че до някъде е индуцирано от Съединените щати, защото знаете, че там много рязко вдигнаха лихвите. Това доведе до поскъпване на долара и по-евтино евро, което пък стимулира Европейската централна банка също по-рязко да вдигне лихвите, за да може да стабилизира еврото и също да бори инфлацията. Така че в някакъв смисъл всичко идва от Съединените щати и всички останали централни банки сега няма друг избор, освен да последват долара, понеже в противен случай им се обесценяват валутите. И у нас ли е така, господин Сиркаров? Това е сигнал по-скоро към страните от еврозоната, ли, защото става дума за Европейската централна банка, или това ще стигне и до нас? И наистина в такъв съвсем делничен режим, това означава ли, че ако утре искам да взема кредит, по-трудно ще ми дадат кредит? Например, че ако сега си вложа парите в банката, които съм изтеглила, защото не получавам лихви по депозита, вече ще получавам такива. Със сигурност ще има ефекти и в България, тъй като малко или много ние привнасяме паричната политика на Европейската централна банка, защото сме в паричен съвет вързан към еврото. Вече сме и в валутният механизъм ERM2. Ще има увеличаване на лихвите по кредитите. Това вече го виждаме като започване на една тенденция. Обаче само в скоби, за новите кредити, нали? За тези хора, които в момента имат кредити, те да се притесняват ли, че и техните лихви ще вървят нагоре? Ами притеснение, да, ще има промяна и в съществуващите, защото значи не много, само за новите. Много често те са обвързани с пазарните. Да, много често компонентите са плаващи. Най-често има една фиксирана надбавка и друга компонента, която е свързана примерно с цената на купуването и продаването на депозити на междубанковия пазар, понякога и свързана с цената на депозитите. Тогава чувствително ли много ще се увеличат лихвите или... Ами, може да очакваме увеличаване, малко по-сериозно увеличаване на лихвите по кредитите в евро и в долари в сравнение с тези в левове. Но веднага искам да успокоя всички зрители, че тези увеличения няма да са толкова съществени. Даже у нас ние имаме и малко повече буфери от гледна точка на добрата капитализация и ликвидност на банковата система и в крайна сметка добрата така мащабна депозитна база. Тоест, българските кредитни институции, според мен, ще извършат този процес по повишаване на лихвите постепенно. Сега в крайна сметка трябва да си даваме сметка, че една кредитна институция има нужда от качествено погасяване на своите кредити, така че ще се намери баланс. Няма интерес да поставя неизпълними условия, господин Ангелов. Понеже
Нали, през последните месеци много се говори инфлация. Много хора, които имаха някакви пари, търсеха къде да ги вложат в някакви такива дълготрайни активи. Много хора търсеха да купуват жилища. Сега вашия съвет какъв е към хората? Да си държат парите в банки в такъв случай, да търсят къде да ги инвестират или въобще каква да бъде личната ни политика в контекста на и това ново решение? Ами сега започва обратния цикъл, т.е. преди при ниските лихви се раздуваха цените на финансовите активи и на недвижимите имоти. Сега, колкото повече се вдигат лихвите, ще се наблюдава обратния процес. Т.е. по-малко търсене на такива активи, оттам техните цени, виждаме, че в Съединените щати вече много голяма корекция има на цените на акциите. Има ли наистина? Има, да, абсолютно. Да. Също недвижимите имоти са много свързани с лихвите, защото една 30-годишна ипотека, като мръдне лихвата с няколко процента, се променя драстично вноската. От тая гледна точка може да очакваме така охлаждане на... Да се успокои този пазар, който в момента е в... Не знам, чудовищни са цените. Точно така. Така че може би имоти. Не е момента точно сега да се купи на недвижим имот. Може би трябва да се изчака, за да дойдат едни малко по-добри цени и малко по-охладено търсене. Но обикновено става обратното. Обикновено хората всички купуват, когато поскъпват имотите. Когато почне да поевтиняват, никой не купува. Но тези, които са по-умни, трябва да правят обратно на ставото. Т.е. да купуваш, когато падат цените. Така че това е моят съвет. Нали? Гледайте какво правят всички останали и не го правете. И правете обратното. Точно. Други ефекти от решението на Европейската централна банка ще има ли, господин Сиркаров? Говоря преки върху нас. Наистина се правят коректни сравнения с Съединените американски щати. Аз бих дал така една макро снимка за това, че Европа се намира в много, много по-трудна ситуация, отколкото Съединените американски щати. Mm-hmm. Тук се преплитат страшно много кризи, които удрят в момента. Виждаме, че Европейската централна банка, тя и за това се забави с повишаването на лихвата. В САЩ вече е 1,75, а следващата седмица ще е поне 2,25 основната лихва. Тук предизвикателствата са много големи, защото виждаме прогнози за намаляване на икономическия растеж, енергийна криза, политическа криза в Италия, войната в Украина, разбира се. И всичко това при равни други условия води по-скоро до подкрепа на Централната банка с намаляване на лихвите, а не с увеличаване. Но наистина инфлацията, това е едно от най-деструктивните икономически явления и Европейската Централна банка със сигурност трябва да действа, и в бъдеще. И много важното при централните банкери и при политиците също е управление на очакванията. Защото ако очакванията на пазарните участници, на всички нас, като потребители на кредитен ресурс и така нататък, са крайно негативни и примерно очакваме и правиме своите действия и планове на база по-лоши параметри, то ситуацията ще се влуши много по-бързо. Така че смятам, че това увеличаване на лихвата малко по-сериозно спрямо по-голямата част от очакванията е нещо абсолютно наложително. Само да добавя, всъщност дигането на лихвите е лекарство срещу инфлацията, но както всяко лекарство не трябва да се предозира, защото твърде много вдигане на лихвите пък може да докара икономиката до рецесия. Така че това е фин баланс, повече изкуство, отколкото наука, но така или иначе това е баланса, който правят централните банки. Колко бързо започва да действа, само моля ви за бърз отговор, това лекарство? Тоест, кога да очакваме вече инфлация надолу в България, охлаждане на пазара, например, на имоти, нещо, за което говорихме по-рано. Тия ефекти бързо ли се усещат или са по-бавни? Инфлацията сравнително по-бавно се усеща. Охлаждането на пазара, може би, по-бързо ще се усети. Виждаме го това при суровините, дори петрола, металите и така нататък, много неща, дори зърното поевтиня. Да видим дали това ще се отрази на хляба. Но инфлацията обикновено с известен лаг във времето, така че може да очакваме по-видими резултати в началото на следващата година. Добре, благодаря ви, Владимир Сиркаров, Георги Ангелов, гости в нашото студио. Ние продължаваме към следващите теми.